Здравейте, приятели, това е втората част. Мен ме няма. Аз тук строя... По-тихо. Извинете, аз тук строя... Как да го кажа? Нещо като фар. Абе, на по-тихо, водата. бе! Колко по-тихо? Много по-тихо. Така добре ли? Чакай. Я говори сега. Така добре ли? Малко по-високо. Така добре ли? Не. Така добре ли? Сега кажи добре ли? Не, чакай. Просто си намали малко аудиото. Точно, че трябваше да го усиля. Трябва ми пръст. Вижте какво направихме тук. Надявам се да ви хареса. Нещо като краса някаква така, не знам аз. Фонтанче, в което може и риба да ловим. Да, пренесохме там овцете. 3 са. Да, имаме овце, да, между другото. Тук нали... Алекс реши да направи ферма за... Как да го кажа? Ферма... Абе, за всичко. От едната страна ще, нали, за сега, понеже имаме по-малко, нали, овце и всякакви такива, по-късно ще го направям. Нали, там, каквото имам предвид да правя. Така, в тази част ще правим, нали, ще го правим симетрично, да разбирате ме. Трябва да щупа тия дървенца тук. Събираме малко дърво, т.е. хем разчиствам, хем събирам, нали, дърво. Между другото, нямаме почти никакво дърво. И двамата се чудим къде е отишъл, освен за оградките. То всъщност де-факто там. Да, всичкото отиде за оградите. Важното е, че сега имаме фермичка. Използвах задните вратички, аз ще ги оставя включени. Трябва да го правим там, да го махнем. Да, аз го оставям да се проветри малко. Щеш да е яко да има такива дограма прозорци, къде може да се отварят. То сигурно ще има скоро. Аз съм убеден, в по-новите версии ще има. Ама аз забравих да говоря на микрофона. Да, усетих. Гледал ли си ония епизод на знака, къде казва, нали, на един самплинг? Сега ще падне и то пада. Кое? Саплинг. Да. Знам. Не бе, не беше саплинг. Да, точно. Такова от дърво беше и той ви каза, ще падне и то падна саплинг. Да бе, знам. Супер, има стълби. Къде? В честа. Да, има. Около 30. Или точно 30. Точно 30. Нещо малко ми лаги. На мен не. Ти кога си рестартирал? Значи преди да снимаме трябва да си рестартираш компютъра. Да, знам. Особено ако не си го изключил от повече време. Или рестартирал. Добра. Принципно, ама... Днеска нали го рестартирах като ти беше тука? Да. Ние още като влезнахме ти... Той беше включен и аз го рестартирах, да.
бързо. Та-ра-та-та. Диги-диги-диги. На-на-на-на. Аз между другото листата ги кълцам с ножицата. Не дей, хаби се. Знам какво е това. Ма тя 2 айрон. Точно дея са пак ще си направя, 3 ще направя. За 2 айрон се преживява. Защото ние имаме над 1 стак. Да. Който трябва да го пазим, за да може да ни стигне за колкото се може повече епизоди, не са хората само да гледат как копаем. Нали, разбираш ме. И не само ти. Трябва да... Сега ще посеем малко сидове, защото трябва ни пшеница, за да ги размножаваме. Все пак. Нали, да размножаваме овцете. Да бе. Какво? Не ми стигнаха. Какво? Не ми стигна. Кое? Стълбите? Не, фенсовете. Как няма ми стигна 3 стълби, бе? То е 7 блока високо. Ти зависи... ти в кула ли? Да. Нямаме ли оградки? Не. Ние и дърво няма. Тоест в мене има. Ела да То го и в вземеш. мене има. А не бе, и в мене имам брезово. То е доста. По-малко от един Аз стак. имам 36 брезови, 42, нали, нормално. Не е обработен. Ти събрали? Аз се разчиствам и събирам едно време. Аз мисля, аз съм Пешо дървара. Ще ми викате, аз ще събирам дърва. Не си оскърбява името, мой човек. Аз не съм Пешо, аз съм Николай. Добре, аз съм Николай дървара. Добре, пак лаги. Не знам, на тебе лаги ли ти? Не. Добре бе, нещо стана. Човек, сега като... На мене сега не ми лаги на максимални... Нали, в момента не съм с максимални чанкове, обаче за да няма проблеми ги намалих преди да почна клипа. Нали, максимални чанкове, максимално FPS, снимам и... Нали, всичко е нормално, не ми забива. Което добре, значи, особено пък като сложа 4 гиги RAM, какво ще стане? Изобщо няма ти забива. Ето това е от процесора. Да, де. Защото той е мощен, т.е. това не ми забива. Аз затова него няма да го сменям. Това е моят същия, само с един... С една 0,1 ГГц по-малко. мегахерц. 0,1 МГц казах. Да. Малко по-близко до микрофона. Така, добре ли? Не. Колко де? Е така. Видяхте? Май. Да, това там си. Да, аз съм на кулата. Гледай се какво правя с листата. Бум, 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 бум. В мишката ми е с около 3000 dpi. С 3 DPI. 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 Нещо такова. Не нещо, е точно DPI. Семията е. Най-омразното нещо ми е, нищо, че обичам да ми е симетрично, е да запълвам. Между другото, след като направим, така да е, след като си закупя рамът, какво стана? Най-вероятно ще направя анбоксинг. Какво ще направиш? Анбоксинг. Ще направя анбоксинг. Как си я сменяш? Първо, как си я сменям. И другото, което ще направя каква е. Нали то RAM лесно се сменя. Тя просто взимаш двете дискети и ги слагаш. Това е. Откопчаваш едни щивчета и слагаш. Това е просто и лесно. Изобщо не е трудно да си сложиш рамът. Само трябва да разбера колко мегахерца е. Така да колко... Аз си взимам 4 ГБ RAM, DDR2, 2 по 2, нали, 2 дискети по 2 ГБ, 800 МГц. На мен ако ми е същото, ще го взема абсолютно същото, само че ще взема повече херцове. То трябва да ти е едно и също, защото иначе...
Не, аз ще го взема 4 гигабайта, само че с 1000 и нещо херца. Много трудно ще намериш. То и аз бих си взел. Или пък, май беше 8 гигабайта, беше с 1000 и херца. Не съм Не бе, то има, обаче много трудно ще ги намериш. Да бе, знам и първо ще ги намеря трудно, второ са скъпи. И то много. А и няма смисъл 8 гиги. Да бе, ти говориш за това. Говоря съм главно за мегахерците. Нали не си скъбил стълбите? Не съм. Трябва ми една или две. Имам само 13 и няма ми стигнат. Аре да лягаме. Чакай да. Нали говоря ти в играта? То човек, аз след малко като свършим клипа, аз направо ще ходя си лягам, защото... Аз че не. Тоест няма да ходя, защото аз ще си... Пусни само да се обработва клипа. Естествено. Извинете, че си приказваме за тези неща в клип, но просто някъде другаде. Защото ние, освен... Ние сме заедно, нали, постоянно всеки ден в училище и по скайпа, само по скайпа, и то когато снимаме, няма смисъл друг път, нали. Ние понякога излизаме даже, защото ние сме добри приятели, нали. Да, но рядко. Човек, ако знаеш колко стака събрах такова листа. Колко? Около 5-6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Какво викаш? Какво ще ги правим? Не знам. Ще направим някаква палатка. Палатка от листа. Не точно палатка, нещо такова, не знам. Палатка от листа, вика. Какво? Точно палатка от листа, какво е това? Що ме питаш мене, бе? Защото ти го измисли. Що ме питаш мене, бе, брато? Ти още държиш да се проветрява. Да. Не бе, нека се проветрява то, нали, вътре. Не сме се капали от една седмица. Да бе, и чакай, сега ще се изкъпа, че и пещ има, нали, много задимява и става кофти. Да бе, трябва да се проветрява малко. И то мисля, че пече нещо. Печеме хляб, май. Хляба не се пече. Нещо пече. Как не се пече, бе? Говоря ти в играта. Да. Той се прави на любимия ни крафтинг тейбъл. Да, най-странното е, че си печеш хляб на крафтинг тейбъл, но както и да е. Той не се пече, той се изработва. Да, изработваш си такова. Щеш да е яко да измислят брашно. То сигурно ще измислят. Защото за сега има само захар. Леве, готино ли от външна гледна точка? От външна гледна точка. Какво? Не е лошо, бе. Добре ли изглежда? След малко ще видя. Какво ще правиш тука? Запълвам, бе. Какво ще е тука? Ще видиш. Сега ще направи път на там. Знаеш къде ще сложа крафтинг тейбъл? Къде? На този епизод явно няма да копаем, така се очертава. И той след малко ще приключи. И няма да пусна клипа да се обработя, ще пусна клиповете да се обработят. Защото ще са два. Да. Значи това трябва да ми е тук. Фак. Защо тупнах, бе, мили мой? Трябват ми стълби, човек. Какви? Нормални стълби.
Ама стълби, те такива, където се катериш по тях или? Да, точно такива. Защото са в честа. Тоест такива от стикове. Да, в честа са. Ела да лягаме. Така е. Какво трябваше да взема? Тия двете кофи ще ги напълна. Какво трябваше да взема, бе, човек? Не знам. Стълбите. То ми трябва 2 стълбички. Тия кофи да ги напълня. Имаме ли кабел? Точно това правя, събирам в момента. Защото ми трябва. Малко де, защото на мене ми трябва. Не, то на мен... Аз намерих някакъв 18 в честа. И... То ми трябваше малко повече. Не, малко по-малко. Стана яко тук. Ще за да освита. Шляп един торч. Трябва ми един трапдор и сме готови. Шляпи горе един торч. Тук. И е готово. Дърво малко. Да, за следващия епизод ще го пуснем на нормал. Да, Ако искаш, ще си набавиме малко храна до тогава. Тоест, нали, мисълта ми е... извън кадър, само храна, нали? Да, сидове, нали, ще сложим, да се... Нали, ще посадим сидове, това ми е мисълта, ще направим. Опа. Виж къде ще слагаш вълната. Ето тук ще сложат един воен чест. Ето тук слагай вълната. Окей. Ма не, да. Добре. И междувременно и до него, ето тук, Да. ще има такова. Тук за... Не, виж са. Дай тук. Не бе, там трябваше има крафтинг. Не бе, чакай, ще го направя, бе. Дай тук така. Дай тук така. Тук така. Бей. Още един крафтинг. Чакай, аз ще направя. Окей. Имаме една пшеница в мене. Та е моята. Ха-ха. Ами защо не размножим с нея, мой човек? Защото е само една, те ни трябва две. Добре, ама аз я таковах. Бро. Нищо се тая. Да, то ни трябва две, нали? Трябва да ги таковаме. Две, за да могат двете да се... Имаме ли някакви сидове в честа? Мисля, че не, аз ще събера някакви. Е така. Ти нали знаеш как събират сидове? Да, с кофа с вода. Каква кофа, бе? Кофа с вода, бе, слагаш и, нали, там къде има много сидове и те падат. Трева, ама те не падат винаги. Няма смисъл, ако не са много, не ти трябва такова. По интелектуалния начин. Опа, че пуснах колата в къщата малко. Кое? В къщата пуснах малко. Какво? Вода. Къде си, бе? Тук съм.
ти виждаш ли ме, бе? А, ти си стиква. Ти ме видя. Чакай да писа оттам. Сега намерих някакви 8 тикви. Къде? Ами е там горе на хълмчето търсех такова. Сидове. Да, чупех сидове. Добре, аз викам това да е епизода. И аз, защото вече... Добре, бе, как да сложа трапдора, бе? Дай. Дай. Ето ти го сложи. Ма искам... А, да. Как Бе. Шап. Абе, Ами... Добре, ето аз съм посял малко сидове. 5. Я, качи се догоре да покажеш какво беше. Какво съм направил горе. в следващия епизод. Не бе, айде бе. Трябва да ставам, бе! Абе за една секунда. За една секунда, за 2 секунди. Айде. Ами да, това беше от нас. Надявам се да ви е харесало и И чао! до скоро. Да.